מה שבסופו של דבר, נשיא מגיעים לדבר יותר שם עם בורא. Знаете, значи това е един въпрос, който са ми задавали, понеже наистина е необичайно. Но трябва да се върне човек към момента и перспективата на 6 годишно дете, независимо от възпитанието му или подготовката или каквото е било. Значи, за мен единственото беше, че е главното, че изведнъж аз бях центъра на вниманието и че хората се обръщаха към мен като няколко седмици по-рано към царя. И това беше, което първо ме шокира. След това, разбира се, очакваха от мене да имам поведението на държава глава, колкото да съм бил малък. И значи всичко беше вече наблюдавано под лупа. Бех строен по един много енергичен начин да се държа както се очаква и това, което хората се надявали, но почти не усетно, защото това са част от тренировката, която при един преснаследник започва от дена на раждането му. Тъй, че няма никаква заслуга, бих казал, освен човек да се съобрази с това, което се очаква.